Хора, много се чудя коя игра да играя. Дайте ми някакви предпочитания, моля ви. Ама чакайте, бе. Аз съм се върнал от морето, нали? Време е. Трябва да звъна на Иво бързо. Дигни. Чай да го намаля. Дигни бързо! Иво! Да. Време е. Време е за 3, 2, 1. Face Review! В това видео ще видите как аз и Иво Пиво правим Face Review. Пригответе се за Face Review, вземете си пуканки или някаква храна и някаква напитка и ви пожелавам приятно гледане. Ами така, хора, след толкова време гледане на нашите канали, аз буквално достигнах 1840 абоната в YouTube. А моят канал е едва от 2022 16 ноември. Но аз тогава изобщо не качвах, аз по принцип започнах да качвам вече професионално. Нека да кажа кога. Преди година, да. А ти? аз чакай сега ще отворя моят канал. Аз, както виждате, вече съм 716 сабскрайбъра и акаунта ми по принцип е от 2020. Мисля, че да, точно така от 2020, обаче първоначалният ми клип, който го обработих както трябва, в смисъл с началото на сегашният ми акаунт, ето това. И пишете в коментарите, ако искате да направя реактинг на старите ми клипчета, защото ще има много смях, повярвайте ми. И аз може така. Защото аз имам доста много привет клипчета, които направо са за смях. Точно и аз така. И затова имам и много шортове, които ще са смешни. Така че коментирайте на клипа дали искате да реагираме на стари клипчета. Да. Готови ли са, хора? 3, 2, 1. Барабани, моля! Аре, бе, ти зарежда камерата. Да го пусна на голям екран. Ето го наше Иво! Сега готови ли сте за мене? Какво става, хора? Страх ме е. Да, бе, аз го направих, аз направих Face Review. И така. Ето ме. Ето ме. Какво става, хора? Ето ме мене, гайс. Аз ще чуете какво ям. Ям хубава диня. Аз вече ядох диня. Какво е? Странно ли ви е нещо? Не знам, на мен ще ми е много странно да качвам с камера. Дойде очаквани момент. Между другото, аз хитнах 1000 абоната, може би на... Не знам на кое. Чакайте сега да мисля малко. На 15 юли май. А сега съм 1840. Това ще окътна. Добре, пък на мене, аз вчера хитнах 600 и днеска хитнах 700. Хора, кажете ми с слушалки или без слушалки да бъда? Ти как мислиш? Да се махаш от камерата. Не, шегувам се. Какво бе, хора? Напишете вашето мнение в коментарите какво мислите за този Face Review. Но лично ме беше много страх да го направя. Защото съм малко притеснен. Чай малко. Аз съм на големия екран. Добър вечер. То не е вечер. Така, както ви казахме с Иво, ще правим клипчета и ще реагираме на старите ни видеа. Ако искате ние двамата в едно видео да реагираме, може да отидете в коментарите и да напишете вашите мнения отдолу. Долу в коментарите, долу. Да, долу! Ами така, хора, това беше днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да се абонирате с камбанката и да ударите лайк бутона и да оставите коментарче по-долу. Така, както казахме, може да направим поредица как заедно реагираме на видеята ни, така че пишете долу в коментарите дали искате. Това ще мене. Черпа ви една диня за изпът. Ай, чао!